заповядай с мен. На всички ни е много любопитно с какви думи ще поднесеш парченцето при обращение. Ще поднесеш парченцето на тези мили хора. Майко, показвам ти тази торта с пожелание средствата в живота си за напред, заедно с мен и с Кило. Значи всички мои близки познати знаят, че никога не съм държала на това. Искала съм, ако те имат желание, ако те решат, че трябва да ме наречат майко или татко, това да бъде само и единствено тяхно желание. За тази дума се крие много уважение, но за тази дума може да бъде само параван. Затова казвам, нека да бъда Леля Нели и да се казва Леля, защото всичките мои племеннички и племеници много ме обичат. И като кажа Леля, и аз се разтапям. Но когато Биляна е преценила и го казва чисто сърдечно, аз мисля, че няма нищо по-хубаво за едни родители, когато ги приемеш наистина като твои родители. Това ти благодаря и разчитай и знаеш много добре, че в наше лице ти наистина си наша дъщеря. Браво! Сега ще помоля и кой е? Добре, сега само да ти кажа, че е много важно да се добре с същата, защото като сте добре с същата, ще добре и с жената. Сега се помисли колко ще се чуде. А откъде виждаш? Аз само така. Така. Дайте пари му причините, да ви кажа. Аз ви мисля, че ще се обърнете към тези мили хора, които са създали, отгледали и възпитали своята прекрасна. Майко, татко, благодаря ви, че сте отгледали такова момиче. Радвам се, че е с мен. Радвам се, че живота ми ще продължи с мен. Благодаря ви, че сте я възпитали, че сте я научили на всичко, което трябва да знаем. И съм щастлив, че имам още едно семейство. Браво! Браво! Щастливи сте, имаме такъв свет и че сте се събрали тук на това тържество за Една не стига да го се обича. Когато вие се обичате, и ние ще се добре. Така, благодаря на всички, че сте дошли, че присъствате на това събитие. И там почти на всеки от вас колко трудно ви е било и какви усилия сте направили за да присъствате. Първо, искам да благодаря на моите родители. Възрастните хора, които са били около мен, двете ми баби, дядо ми, винаги са ми казвали, че единственото нещо, което човек не може да избере за своите родители. Аз съм горд и благодаря, че това сте вие.
Добре, че да се сетите, че сте с мен и че знам, че каквото и да се случи, винаги мога да разчитам на някого. Браво! Много съм и семейство. Знам, че каквото ми се наложи, каквото имам нужда, както мога да разчитам на моята майка и татко, така мога да разчитам и на вас. Просто за мен няма да има различие. Благодаря ви, че винаги сте отнасяли добре към мен. И мисля, че говоря от името на двамата. По-добри родители не бихме намерили. Браво! Благодаря. И след този дълго емоционален момент, ще ви да се огледате до всички наши гости вече са накрая. И да ми кажете имената на ваши приятели, на които искате да пожелаете да се случи същото това хубаво нещо, което се случи на вас днес. Тоест да се ожени. Кой започва с двойките? Добре, значи